И може ли да знам какво точно очаквате? Ръката на вашата внучка. Очаквам да ми дадете ръката на Ева. Искам да я направя своя съпруга. Това е някаква шега. Не може да бъде. Шега е, нали? Не, Малвина, не е шега. Съжалявам, кълна ти се и се надявам да ме разбереш. Няма ли да ми отговорите, госпожо? Аз наистина не знам какво да ви кажа. Ако ми позволите, Томас, мисля, че по-скоро Евита трябва да отговори. Тя е най-заинтересована. Защото дори Русалия да каже: «Стига, стига!» А за мен някой помисли ли? Знаете ли какво ми е на мен? Да, пратиха те за зелен хайвер. Мразя ви! Всички сте тапаци. Много лошо постъпи. Вярно, не беше много струмно. Изложих се. Ще се помъча да оправя работата. Ева, какво ще ми отговориш? Веднага ли трябва да дам отговор? Не знам. Не знам. Бенхамин, не мислиш ли, че денят беше прекалено бурен за Русалия? Може би трябва да й премериш кръвното. Да, да се качим горе, Русалия. Не бих искал да вдигнеш кръвното. Опасно е. Да, да. Мисля, че не искам прекалено много. Ева, искам да станеш моя жена. Ком представя Андрея Дълбока в аржентинския сериен филм «Черната перла». Сценарист Енрике Торес. В главните роли Габриел Корадо, Мария Роса Гайо, и с участието на Хенри Сака, Норберто Диас, Джино Рейни, Мария Пия, Едуардо Сапак, Мили Стегман, Хорхе Делия и Сесилия Мареска в ролята на Рената. Puesto
Николас Дълбока. 81-и епизод. Знаех си, че никой не прави такъв героичен жест. Ей така, даром. Трябва много да я обича, за да го направи. Радвам се за Ева. Но сърцето ми се къса за Малвина. Мисля, че е добре да ида да видя как е. Чудех се, защо Томас още не е направил официално предложение на Ева, след като той и предложи да се оженят още, когато бяхме в Израел. Да, но няма да се оженят. Тя изглежда влюбена. Напротив. Само го използва и играе отлично ролята си. Аз сама я накарах да го съблазни. Как така? Искаш да кажеш, че Ева е изиграла този фарс? Разбира се. В любовта всичко е позволено. Като по време на война. С Алварес Толедо воюваме от години. Не, че имам нещо против теб, но искам да поживея малко. Да попътувам. Ева, моля те, това са глупави извинения. Как ще ми кажеш, че си млада за женена? Млада си за женена, а да родиш дете не си? Томас, не смесвай нещата. Това за детето е минало. Не беше планирано. Просто не искам да сбъркам отново, защото не искам да страдам. Не искам пак да се повтори същото. Мила, аз те обичам. Няма да сбърка с мен. Освен това, няма да се повтори същото, защото сега ти предлагам брак. Ами ако не ни потръгне? Трябва да пробваме, за да разберем. Но аз не мога да готвя, нито да плета, нито да гладя. Не съм изкарал дори курс по шеф и кройка. Ще наемем 2-3 прислужници. Не си измисля извинения, Ева. Почакай една секунда. Трябва да свърши нещо много важно. Ева, Евита, появи се! Кажи ми какво да правя. Къде си, Диана, от тази жена, господи? Много си гадна. Къде си? Няма да се появиш, така ли? Готово ли е? Какво толкова трябваше да свършиш? Налагаше се... Да говориш по телефона в такъв момент? И какво толкова пък? Трябваше да се обади и това е. На теб никога ли не ти се е налагало? Да, разни работи са ми се налагали. Да ида до туалетната, да пина вода, да ям, дори да се любя, но чак да ми се е налагало така спешно да говоря. По телефона не. Задоволи ли си тази нужда? Не, защото даваше заето. Тогава смени телефона, може би този в библиотеката не е вред. Ето, пробвай от тук. Предпочитам да пробвам от спалнята. Само за секунда. Махни се. Върви си. Малвина, моля те, не дей така. Освен Томас, има много други мъже, които те заслужават. Не се отчаивай. Сигурна съм, че ще си намериш някое добро момче. И ти си предателка. Така да знаеш, вечно я защитаваш. Добре, добре. Стана ти драго, когато Томас ме унижи пред всички, нали? Добре, де, права си. Томас първо трябваше да скъса с теб и чак след това да прави официално предложение. Аз се зарадвах, защото новината за сватба е винаги много приятна. Те ще бъдат щастливи за сметка на моето щастие. Не. Тя ми го открадна. Открадна ми го тая мръсница. Не дей така, моля те. Крадат се пари. Любовта не може да се краде. Пък и Томас не е единствения мъж. Единственият е. Само него обичам. Само него. Малвина, моля те. Успокой се, скъпа. Сега не плачеш от болка, а от яд. Това не е любов. Моля те, престани да плачеш. Пусни ме. Не ме пипай. Хайде, Евита, появи се, де. Появи се, моля те.
Виж докъде ме докара. Падам на колене и те моля да ми подкажеш какво да правя. Никаква приятелка не си ми ти. Винаги ме изоставиш в трудните моменти. Както когато умре, изтовари всичко върху мен. Появи се, дек, хайде! От кога чукаш, за да влезеш? Винаги си била доверчива. Хайде, влизай, не ми се прави насрамежлива. Какво търсиш тук? Преследвам те. Нали се ми бягаш? Със специалното участие на Патрисия Кастел в ролята на Бланка, Вивиана Саес в ролята на Ана Мария и Освалдо Тесер в ролята на Ален. Новина. Дъще. Напълно ти се чувствам, но... Погледни нещата от друг ъгъл. Томас, нямаше да те направи щастлива, щом обичева. И по-добре е, че всичко се изясни сега, а не след като се ожените. Иначе щеше да ти се наложи да се разведеш. Стика! Престани! Малвина! Не ми се прави на добричка. Винаги си била на страната на тази кучка. Обичаше повече от собствената си внучка. Всички я обичат повече. Всички. Махай се. Изчезви от стаята ми. Или ще те изритам. Махай се. Махай се. Изчезвай. Изчезвай. Може ли да говоря с Джуниор? Мамо? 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 Какво има? Какво става с нас? Нищо. Мамо? Защо ме тласкаш в ръцете на Хелен? Не мога да я търпя повече. Не мога да знаеш. Вече не издържам. Защо го казваш на мен? Кажи го на нея. Не е толкова лесно, мамо. Не е лесно. Сега вече ми е натика и в стаята. Леорано, какво правиш там? Искаш да пожелаеш лека нощ на майка си? Браво, човек! Не бива да забравя майка си. Дори когато в живота му се появи друга жена. Нали така, Бланка? Хайде, любов моя, чайчето те чака. Хайде, ела! Къде отиваш? Фада. Много ми беше приятно. Приятно ми беше, че поиска ръката ми от баба. Наистина се почувствах поласкана и искам да ти благодаря. Но не мога да се ожене за теб. Не мога, защото няма да е честно. Аз... Виж, не е честно да приемам нещо, което няма да е в твоя полза. Може би с времето... Искам да кажа... След известно време...
Когато аз искам да кажа, че след време, може би ще се почувствам, не казвам чак година, може би няколко месеца, след няколко месеца може да ти кажа да, защото ще бъда по-сигурна в чувствата си. Така е, повярвай ми. Който казва месец, иска да каже седмици. Или дни. Томас. Томас е имал най-добри намерения. Нерта е предприятие с много проблеми. Никой не би искал да се захване с нея. Все едно да се напъхаш в устата на вълка. С пълното съзнание за това, той е дал заем на Ева Пачеко Ерго, та тя да се оправя. Не си измисли, Данте. Той не е имал предвид тези неща. Ако беше така, щеше поне да се консултира с нас. Това, което направи, е нечувано. Непростимо. Нещо повече. Разполагал е с толкова пари, а дума не обели пред нас най-близките му хора. За подобна сума ние щяхме да искаме кредит от банката. Джуниор, той не е извадил парите изпод дюшека. Това значи, че е получил гаранции. И очевидно е разполагал с тази сума. Но тези пари са ваши и можете да изплатите заема, пито платено. Да, Данте, фантастично. Но така ни елиминира от Нерта. Направи на пух и прах дългогодишната мечта на фамилията. Не се хаби, Данте. Томас е мъртъв за всички нас. Разбрали? Мъртъв! Както виждам, мъртвецът не може да бъде възкресен. До скоро, Русалия. Пази се. До скоро, Бенхамин. Зад вратата. Бабо, каква приятна изненада. Ела в моята стая, трябва да говоря с теб. Не биваше да си правиш труда да идваш. Можеш да ме повикаш. Слава Богу, че дойдох, защото за малко щеше да допуснеш голяма грешка. Не те разбирам. Мислих ви за джентълмен, господин Алварес Толедо. Но за сетен път се убеждавам, че не сте по-различен от баща си. Бабо, на кого говориш? Не се прави на глупачка. Аз не виждам, но мога да подуша греха. Извинете, госпожо, но не е това, което си мислите. Опитвах се да убедя Ева да ме приеме за съпруг. Бракът я плаши. И е права. Но това не е мястото, нито времето, за да обсъждаме страховете й. Това е почтен дом. Добре. Ще говорим после. Лека нощ. А, госпожо, държа да подчертая, че моето семейство също е почтено. Така че много ви моля да не използвате фамилията ми като обида. Алварес Толедо не е синоним на лош човек. Алварес Толедо означава нещо много по-лошо от мръсник. Ти не се безпокой за нищо. Вече запазих часове за изследванията, така че утре ставаме по-рано и отиваме в клиниката, която горещо ми препоръчаха. Ще оправим всичко за една сутрин. Но защо всичко наведнъж? Можем да направим едното утре, а останалите през седмицата. Кажи ми, защо се притесняваш? Та това са само изследвания.
Да, но ще ме опипа цялата. Не е ли по-добре да приключиш с всичко наведнъж? Щом ли ти е приятно да те преглеждат по-добре? Всичко да стане за един ден. Ще дойдеш с мен, нали? Разбира се. Казай, че го направил, за да поиска ръката на Ева. Представяш ли се? Обясни се пред всички. Успокой се, мила, успокой се. Какъв идиот. Дишай дълбоко. Дишай, дишай. Успокой се, скъпа. Успокой се. Така, много добре. Така. Успокой се. Така. Дишай дълбоко. Ела. Ще ти помогна да се успокоиш. Дишай дълбоко. И какво каза този нещастник? Наистина е нещастник. Какво каза? Не знам, не го чух. Избягах, почувствах се така унизена. Унизена. Представям си, мила. Дишай дълбоко, дишай. Опитвам се. Трябва да ги разделим на всяка цена. Прав си. Ще измислим нещо, трябва да има някакъв начин. Ти измисли нещо. Дадено. Ти си по-умен. Да, всички така казват. Много по-умен. Дишай. Не спири да дишаш дълбоко. Няма. По-добре ли си? Да, малко по-добре. Трябва да направим и нещо друго. Да. Какво? Сега ще ти кажа. И ще ти бъде много приятно. Точно така, скъпа. Така, сега се успокой. Какво? Ще ти кажа. След малко ще ти кажа. Всичко ще се оправи. Само се успокой. Полека. Много ме е срам, бабо. Остави сега срама. Седнала ли си? Не. Седни тогава. Добре, бабо. Не те доведох, за да ми се извиняваш, а за да те поздравя. Но аз още не съм приела. Къде си? Ела по-близо. Седни тук на леглото. Седни. Хайде. Така че не ме поздравявай още за женитбата. Не, не, не. Не е за това. А защото първата цел е постигната. За какво говориш, бабо? Каква първа цел? Първата цел от нашия план. Ти спаси предприятието. Хайде, скъпи. Ела да си легнеш. Не, не. Тъкмо си мислех, че е по-добре всеки да си спи в стаята. Не се безпокой. Говорих с майка ти. Тя е права. Човек не бива да обръща внимание на хорските приказки. Сега вече официално сме заедно. Ами тогава трябва да купим по-голямо легло. Това е доста тясно. Толкова по-добре. Ще се гушкаме непрекъснато. И скоро ще се оженим. Аз не искам да се женя. Е, можем да отложим за месец-два. Не искам да се женя нито сега, нито след месец-два. Така ли? Чудесно.
Но аз знам една история, която може да промени решението ти. Каква е история? Един ден, едно старче си вървяло по тротуара. И тъкмо, когато рекло да пресече улицата, една красива вносна кола се задала с бясна скорост. Млъкни, моля те, стига! Млъкни! Не забравяй, Лауреано Баджо, че знам къде е колата, с която блъсна Карисомо. Е? Съпруг ли ще ми бъдеш? Или роб? Каква е разликата? Страхотно ги изигра тия Алварес Толедо. Докато държеше единия на страна, преструвайки се на негова годиница, принуди другия да ти даде парите, за да се докопа до теб. По-хитра си, отколкото мислех. Бабо, мисля, че грешиш. Не греша. Много, много добре се справи. Много добре. Но когато чух, че този мъж влиза в стаята ти, предусетих опасността. Чуй добре какво ще ти кажа. Мъжете лесно се водят за носа, когато си стъпила здраво на земята. Но тръгнат ли да използват леглото за трамплин, стават абсолютно неуправляеми. Послушай съвета ми. Следователно, стигаш до ръба и спираш. Видя как стана със сина ти. Изоставиха те. Нали? Да, бабо. Но ти каза, че първата цел е постигната. Коя е втората? Да ги унищожим. Да унищожим фамилия Алварес Толедо. Ти ми обеща. Заклеми се. Да ги унищожим. Да унищожим фамилия Алварес Толедо. Ти ми обеща. Заклеми се. Да ги унищожим. Лесно е да се каже. Ева. Още ли не си си легнала? Не ми се спеше. Какво пиеш, кафе? Да. Още по-трудно ще заспиш. Сложих му мляко. Топло ли е? Да, много е добре. Да ти сипе ли? Да, благодаря. Захар? Не, предпочитам без. Благодаря. Е, вече сме двама. Къде са молбите за записване в клуба на самотните сърца? Извинете, че се бъркам, но ако разчитате да отдавите мъката в минерална вода, спукана ви е работата, драги. Знам, Ален. Извинете, много ли е тайно или
Можете да го споделите? Съвсем просто. Влюбен съм. О, не, скъпи. Да си влюбен не е никак просто. Освен това, не е важно дали вие сте влюбен. По-важно е дали тя е влюбена. И тя е влюбена, Ален. Но в друг. Не, в мен. Какъв е проблемът тогава? Не знам. Точно това се опитвам да проумея. Разказвал ли съм ви за брат ми, Жерар? Не. Слушайте, Жерар, моето братче, беше женен за много добра жена, но се разведе, защото тя го напусна. Той беше отчаян, не можеше да разбере защо Ивет, тя се казваше така, го беше изоставила. Защото брат ми обичаше много, голям удар бе за него. Голям удар. Не виждам какво общо има случай с брат ти и с моя случай. Знаете ли защо Ивет напусна брат ми Жерар? Не. Защото той беше и все още е женкар, коцкар, бохем. И на всичко отгоре имаше тупето да пита защо? Защо ме изостави жена ми? Не сте ли си задавали въпроса дали момичето, заради което страдате, заслужава мъж като вас? Може би вие също сте един от тези нещастници и тя не желая да страда. Казваше се Клуб на самотните сърца, сержант Пепер. Не помня Битълсите, но всеки е слушал по някоя тяхна песен. Ти сигурно си бил младеж, когато те са били на върха. Извинявай. Битълс бяха най-великото нещо в младежките ми години. Бях страхотен техен почитател. Преди повече от 30 години. Как минава времето? Не ми напомняй. Ами ти? Защо не можеш да заспиш? Мислех си за баща си. Имам толкова проблеми. Хубаво щеше да можех да ги споделя с него. Да, сигурен съм, че щеше да ти помогне. Марио беше голяма работа. Бохем, но много добър човек. Някои хора случват с родители. Не можеш да се оплачеш от Бланка, нали? Не. Говори за баща си. Как може да намразиш така човек, когато преди толкова много си обичал? Винаги съм го смятал за чудесен баща. Аз съм бил сляп. Накрая животът ми отвори очите и ми показа жестоката действителност. Да легне със собствената ми жена. Стомахът ми се обръща само, като си спомня. Да, да, вече си ми казвал и знам, че ти е страшно неприятно. Не мисли за това тогава. Понякога ми е добре да си спомням. За да си намеря оправдание, че прахосах цялото му богатство. Нужно ми е да си спомням, че имало причина. Отмъщението. Отмъщението е нож с две остриета. Веднъж реших да си отмъстя и всичко се обърна срещу мен. Понякога човек си дава сметка, че прекалено много е закъснял. Да пием за двамата първи членове на Клуба на самотните сърца, сержант Пепер. Издание 95-та. Чичо, наистина ли не знаеш откъде Томас е взял парите и какво цели? Какво цели? Не знам. Предполагам да се омъжи за дъщеря ми.
Чарли вече е вън от опасност, Ева. След няколко дни ще го изпишат. Да. Това ми напомня, че съм ти безкрайно задължена. И винаги ще бъда. Просто не знам как да ти се издължа. Мога да ти дам една доста добра идея, и то за вечни времена. Да ви направи ли една снимка? Моля? Нищо, нищо. Късмет, мамо. Хайде, хайде. Чао. Да се грижи за нея. Разбира се. Здрасти, малката. Здравей. Добро утро. Добро утро. Какво правеше горе? Нищо. Чакай ги да тръгнат. Значи, сме имали гости. Правя каквото мога. Ще ми направиш ли една услуга? Бързам за кантората. Горе е Малвина. Спи като пън. Събуди я, моля. Как така, Малвина? Да, Малвина. Ти си луд. Значи, за да си върнеш на Томас, си легнал с гачето му. Няма да мълча. Татко го изгони от къщи, а сега ти... Не дей да се тровиш толкова, малката. Довиждане. Виж, кой ти е дошъл на гости. Сладичкият ми. Добро утро. Кажи здрасти на мама. Хубавото ми момченце. Изпили си шишето? Кажи на мама. Не, сега отиваме да кажем на Ибути да приготви вкусно млечице. Нали, миличък? На мама, красивото момченце, като си помисля, че за малко да го изпуснем. Не си спомня и за това сега. Так му отивам при Бенхамин. Искам да знам дали Чарли може вече да води нормален живот. Смятам пак да го пратя на село. Но защо ще го пращаш на село? Какво лошо има, ако остане тук? Мога ли да си запазя правото да решавам кое е най-добро за него? Да, права си. Ти си му майка, аз дори не съм му и баба. Бланка, Бланка! Мама май сбърка. Какво да прави, като първо говори, пък после мисля? Да поискаме прошка от леля Бланка. Хайде, отиваме. Да, поисках от старата ръката на Ева. И какво ти отговори? Нищо. Никой нищо не ми отговори. И старата, и Ева се измъкнаха по допирателната. Какво? След като направи официално предложението, оставиха без отговор. Точно така, все едно не бях казал нищо. Даде толкова пари и пак не успя да ги убедиш. Едно нещо е сигурно. Ева Пачеко Ерго за нищо на света няма да стане проститутка. Говоря сериозно, Данте. Да, също лошо щеше да, ако беше легнала с тебе след като и даде парите за ипотеката. Сега поне знаеш, че дори за толкова много пари не би легнала с кого да е. Нали си даваш сметка? Не знам дали заслужава толкова пари. Явно да, щом реши да платиш. И това ми е било, приятел. Искаш да ме накараш да се почувствам глупак? Нямам такива намерения, Томи. Но ти помисли. По любов или по сметка ще трябва да намериш начин да се ожениш за това момиче. Не забравяй, че не си спечелил парите от лотарията. Все някак трябва да си ги върнеш. Не се тревожи. Още сега отивам там. И още нещо. Моля те. Не дей да тормозиш повече, Малвина. Моля те. Какво само ми опява за Малвина? Мога ли да знам защо си се загрижил толкова за нея?
Бъди спокойна, Ева. Чарли е много добре. Може да води напълно нормален живот. Значи мога да го изпрати отново на село? Разбира се. От медицинска гледна точка не виждам пречка. Това исках да разбера. Ева, сигурна ли си, че не искаше да ме питаш и още нещо? Бенхамин, седни, моля те. Исках да ти разкажа за дъщеря ти. Моля те, не искам да се връщам към това. Темата е много болезнена за мен и предпочитам да не слагам пръст в раната. Аз познавах дъщеря ти. Познавах я. Ти много и липсваше и така и не можа да прости на майка си. Гледахте 81-и епизод от аржентинския сериен филм «Черната перла», представен от Евроком. Превод Катя Диманова. Текста четоха артистите Таня Димитрова, Даринка Митова, Адриана Андреева, Станислав Пищалов, Борис Чернев, Светозар Кокаланов. Тон режисьор Борис Георгиев. Режисьор на дублажа Добромир Чочов.